Бобито, ето го Бобито. Снимай бе. А? Снимай. Да те снимам? Да. Еми ето сним. Айде отивай към Джеки. Айде ходим към Джеки. Айде ходим към Джеки. Чакай. Боби, подгони котето и Йордан. Не мога го гониш котето. Ела. Боби. Не е така. Ела при Джеки. Виж, Джеки. Ти имаш ли страх от Джеки? Я виж, Джеки, как ти се радва. Ето го така. Отиди гушкай, Джеки. Абе. Ела да видим сега с тебе. Ела. Боби, ела да видим сега. Ела да видим сега тука. Какво правят тия аганцата? Не, бе. Оле. Не. Баш! Ела. Абе, Петю, ела ми направи малко видео с агнетата, ела. С малки, ела. Ела, Петю. Включва се да го направи ми малко клип с агнетата. Ела си тука. Къде избегах? Избегах. Лекичко удар, само да не... Снимай. Оле! Не, мирно. Какво е, моето? Какво? Какво? Хайде, беш. Аха. Джеки, чао. Хайде. Ай, чао, Джеки. И чайчико настъпа. Малко. Хайде. Чао. Джеки, бият ли ми те? Хайде, Боби. Боби, ти ръки ли пиеш? Че враща? Боби, какво ти е, бе, моето дете? Ела тук, дядо. Какво направила? Давай, плюй. Нема ли трева там от тревата? И те мама само искала да стина такова лапа да ми спусне и да направим една супа. Тя Боби ядя лапа. Боби! Боби, я кажи как се казваш? Малко направи с нея видео. Боби Станчева. Боби Кажи. Боби Станчева. Боби Станчева? Или Борислава? Как се казваш ти? Атанасова. Коя си ти? Как се казваш? Як се зовеш ти? А бебето как се казва? Танас. Имаш братче? Да. Ще го гледаш ли? Да. Как му даваш да яде? Я кажи. Супа. О, със супа. И друго? Лесо. Боб ли е сега? Да не го пуснеш при сън. Не така, дигни шишито и го остави на бурджура. Где са шоколадите му? Нямайте. Пак ги изяде, нали? Сърдите са. Я чекай сега. Когато изяде шоколадите, нали няма шоколад? Ето ги. Нишишка, мама, Надуй дядо кавала. Надуй дядо кавала. Искаш бомбонче? Да. На мимето? Как няма да? И той. Не е такова да се взема, може ли? Джеки! Да? Стига! Джеки!
Ево, баш като му викне веднага. Джекче! Джеки! Какво правиш, моето? Ей, джихадист! Стига пак вие мякари, бе. Какво бе, джихадист? Какво? Мирен! Стой, Мирен! Доле! Дай лапа. Здрасти! Дай лапа. Ей, джихадист! Джихадисте! Малко. Какво правиш, моето? Дай лапа. За тия стаи му викам да му дам 1000 лева и за тия. А? 1000 лева за това и да съм махал главата. И ко? За 1000 лева викам да ги дадете. И това бе. Да му дам 1000 лева. Айде колата. Дай да тук. Не, дай. Какво ще направи с Боби? Къде е Бобито? Я да видим. Аз после снимки и фотки ще ги отделам. Да вземете да изчистите тук, че кога дойдем, видиш и гледай. То човек не седне да... Я? Йордане! Ти Йорданчо ли си, бе? Йордан се казва, Йордан. А? Какво? Бау! Йордан, я го фане малко от... Не. Хайде, Данчо! Данчо! Йордане! Хайде, Джеки! Чао! Джеки! Хайде! Чао! Чао, Джекче! Добре. Хайде.